Не, сега на обратно май ще стартират. Отгоре идат. Отгоре идат. Двама. Двама. Как така си мина? Моя бир не мога да качат. Там е много гадно. Сега ще имаме толкова път без слабет, къде ще излезе. И заварена е та? Покаж безен. И гометата се губи, ако има един шпер. Надолу разли му сега. Ето, това им е по-късно състезание. Просто е било горато и излезе. Види! Гордеев ти ви познавам. Колко време дава? 2. 20 часа пътуваш до това. Така пък до тук. Едно време... 12, 6. Двете времена пиеме цялото. Ние са по 5 нещо. Гледай сега как ще качи. Ходи бе! Яо, краси! Не е Оги бе. Не е Оги бе, това е 73. Вичи ласката и не знам бе. И аз викам, вчера му викам на Сашо, викам Дилю. Ние вчера бяхме в ресторанта, ама ти не ни виде. 12. Той дали 2 на нещо. Кога че взимаш Веско, малко го научиш, Веско кара чекола вода. Ама трябва да го туриш с кутък.